Ей! Ей! Нищо, нищо. Чакайте, Марта, пратите нам. Мале. Чакай само да отвърнат на банката. Леле, всичко фърчи! Телефона падна на момичето. Не мога го спре. Саша, малко си се! Чакай малко да се тръпне. Е, сега отиваме и за тебе. Чакай. Ето. Как е, Ванка? Уникално! Айде. Как е, Вито? Я да те видя. Я кажи. Това беше уникално! Добре ли беше, бе, мамо? Мамо, хайде, вали пипа! Айде, отиваме за тебе сега.